Сега сигурен съм, че на всеки стендъп те питат, но защо капитана? Кораб ли имаш, лодка ли имаш, капитанско ли си изкарал? Що си капитана? Капитан, да, аз даже имам шега, що съм капитана. Да, е шега. Защото са ме кръстили нашите задържавен служител, Димитър Иванов. Така. Единството по-тъпо име от моето Иван Димитров. И той ми пускал музиката. Капитан съм, аз между другото цял живот съм бил с приякори. Първо бях попа, после бях чистача, после дебелия, после доктора, после пайнера, защото съм от Димитровград. Да. Задължително да минаваш през пайнера. На Галено пайни ми викат. И после капитана, защото 9 години бях лице на капитан Морган за Източна Европа. Така. Се маскирах като един червен човек, който обикаляше по баровете. Хората може би са ме виждали. Това е Рома, нали? Капитан Морган Рома. Да. И аз бях капитана. Така. И оттам дойде. И оттам капитане и капитана. Някак си стана. Чакай да те върна. Чух и дебелия. Дебелия, да. Да Аз не бях би да си бил пълен. 116 кг бях 12 клас. Да, отдавна, значи. Да. Отдавна. Сега, не чак отдавна. Добре. Не, защото съм абсолютно сигурен, че има някаква история. Викам сега да уточним още в началото хората, които не са те виждали в моя канал, да кажат сега, що пък капитана? Да, затова е заради Капитан Морган. Ама то пиратството въобще е от много далече две Капитан Морган станах, защото написах един авторски много спектакъл "Разкази от бъчвата", където играя капитан пират. Оттам пак ме взеха за Капитан Морган и тя при мен е много навързана. Дълга история. Да. Как започна всичко с стендъпа? Коя година беше? Разкажи малко бекграунд. Стендъпа беше 2008. Да, 2016 се роди дъщеря ми, кума ми, който е пък куклен режисьор, и не само куклен режисьор, каза, искате да направим стендъп с кукли само, че, и се казахме стендъп Muppet Show, обикарахме по баровете и правихме забавни диалози с кукли. Аз тогава не бях и вентролог, не бях само кукловод. Ти говориш заедно с куклата по този начин. Да. Не говориш така, по този начин. И започнахме така, в последствие, защото пък само кукли не може. Някакво интро трябва, интро и мен стендъпа взе да ми харесва. От Бургас едни момчета, хаштаг студио, казаха, ти, що не пробваш сам да направиш едно, защото те имаха заведения за стендъп, за събития. Пробвах само стендъп, малко с кукло, много ми хареса и те викат, ще те продуцираме. И аз викам, искам да ме продуцираме. Шопа да не. Да. И точно в този момент пък шоуто на Слави се явих за кастинг за актьори, където е каза, нали, ще финансирам, ще спонсорирам да станеш първи вентролог. Те курсовете се оказаха онлайн, ги изкарах за една седмица, да ти казва. И така някакси от тогава тръгнаха нещата и с хаштаг студио направихме си наша фирма хаштаг Event Management вече. Аз се отделих от заведенията и продължих по пътя. На стендъп комика изкарах няколко курсове вече само за стендъп, не за вентрология.